на 1 ноември, Деня на народни будители, както вече съм казал, аз очаквам шуменци да потвърдят своя възрожденски дух и да направят избора за правилното управление на града. Защото последно време лъжата, което се разпространява тук в Шумен, лъжите, с които се води кампанията, стават все по-силни. За поредния път се внушава, че ще има служебна победа, каквото беше и на първия тур, когато се внушаваше, че ГЕРБ ще спечели на първи тур. Напротив, това не се случи. Аз отново искам да потвърдя пред гражданите на Шумен, че нашата платформа, моята платформа, като кандидат за кмет на БСП Шумен, е отворена. Тя е гражданска платформа, не е тясно партийна и е така устроена, че тя да привлече максимален брой граждани на Шумен. Считам, че на втория тур ще имаме максимална подкрепа на шуменските граждани, защото разговорите, които водя последните дни, както с граждани, така с останалите политически сили, които участваха в изборния процес, те не са малко и общия брой на гласувалите е достатъчно голям, за да може да се направи една солидна подкрепа за кандидата на БСП. Имам един сериозен резерв към над 45 000 души, които не са упражнили правото си на вот, за които аз апелирам да участват активно в тези избори, за да не може да не продължи този град да се управлява с лъжа. Защото ние не чухме нищо конкретно, не чухме никаква програма, никаква политика от страна на нашия основен опонент, господин Христов от ГЕРБ. Той бяга от дебатите. Ние продължаваме да го каним, а в петък отново ще го призова на един такъв дебат за участие и споделяне на мнение относно основните политики, които трябва да се прилагат в Шумен след 4 години. Напротив, ние станахме свидетели на едни задкулисни договорки, включително и от налагане от партийни централи, както от леви, така и от десни партии, които залагат на карта и превръщат общината и общинска администрация в една маса, която трябва да бъде разпределена на партиен принцип без оглед на възможности и това, кое е постигнат в общината. Въпреки декларираните принципи, че всичко ще става като кадрова политика след провеждане конкурси и подбор на кандидати, които са достойни за тези длъжности, ние сме свидетели в момента на едно усилено политическо пазарение за постове, за позиции, което не е основано на никакви принципи. За съжаление, аз така и прочетох в медиите някои изявления на партийни десни лидери, като Радан Кънев, че по места ще върват такива пазарлъци. Аз вярвам, че десните избиратели не подлежат на контролиране с подобни пазарлъци. Още повече, че те заявяваха през цялата кампания, че са против политиките, които се правят от ГЕРБ, против това, което се случва. И вярвам, че те ще устоят тези свои принципи, защото, пак казвам, нашата платформа е отворена за всички граждани, за всички политически партии и всички представители в Общинския съвет. В последните дни аз проведах достатъчно разговори, изцяло на принципна основа, с всички участвали в тази кампания, като изключително голяма част от тези, които участваха в изборите, заявиха своята подкрепа.